Ние сме младите туристи от туристическо дружество Сърна гора, град Стара Загора. Днес е 22 март и е празника на град Велико Търново, старата столица на нашата мила родина. С голямо удоволствие честитим празника на всички търновци и по-специално на нашите приятели от туристическо дружество Незабравка и всички млади туристи от вашия изключително красив и запленителен град. Желаем ви здраве, щастие и много успех във всички ваши начинания. Пожелаваме ви да имате много сили и да вървите устремено само напред и нагоре с тежките си раници към целите си. Нашата дружба се крепи от истинското приятелство, вяра и взаимопомощ. Всеки един от нас знае, че ако пътува до Велико Търново, там ще бъде посрещнат като дома си и ще се чувства сред свои. Всички помним как заедно ходихме по стъпките на Христо Ботев и неговите четници. Закачахме се и пеехме гордо. Велико Търново и Стара Загора. Ние силно се надяваме, че и през тази година дружно ще преминем по 120 км геройски път. Ние вече се подготвяме, а вие? С много любов и нетърпение от туристическо дружество Сърна гора, Стара Загора. Велико Търново! Обичаме ви!